Здравейте, приятели! Аз съм Bobby Legend и отново снимам клип. Така. Сега реших да направя отново реклама. И не се доста, че почвам нещо много реклама да правя. И реших да направя реклама на Google Place MS. Първо ще започна с всякия банер и яката снимчица. Тук имам едно яки клипове, които мен изключително много ми харесват. Даже моето вдъхновяване за снимане беше от него. Ето тези са много яки клипове и моля, абонирайте се за него. Защото той е пич и заслужава да има много абонати. Плейлист, тук има плейлист, всяки клипове. Тук се заабонира за разни хора. Джесико си. Аз съм един от новите майнкрафтери и имаш за цел да възвърне фенови. Опитвам се да бъда оригинален и наистина се старая да бъдат с повече 10 сабскрайбера, както виждате 50 сабскрайбера и 3729 гледания. Има и VBOX канал, ако видим. Ето го VBOX канала. Привет, приятели, аз съм Кука и клиповете ми ще ви пишете на Skype Денис в YouTube профил Господи, там имам повече клипчета. Тук са клипчетата. Това ще бъде за клипа, надявам се да ви е харесал. Ако е така, абонирайте се за него и за мен. Харесвайте неговите клипове и моите. И пишете коментарчета. До скоро!